Така, понеже наскоро излезе едно ново реалити предаване, по-точно от Йоан Петър, затова ще видим какво е направил той, понеже още няма къща на инфлуенсърите, така че нека започваме. Let's go! Ето защо никой не ми говори. Това е лава. И за който не знае, това е още от предишния епизод, понеже, нали, когато се запознаха с участниците, обаче не искам от тогава да започвам, понеже от участниците вие си ги знаете със сигурност. Здрасти, понеже гледам, че на другите им е доста забавно, на мен не може да си поръчаме една бутилка вино, перфаворе. Аз още мисля, що стана. Малко след като посрещнете участник номер 12, трябва да покажете с жест, че той мирише неприятно. Ох, ужас. О, да. А, Кой ли може Димов да бъде? не. Естествено. Изпочва се нещо ли? Не, що? Изкара. Ти изчеквате ли се, бро? Да, ще е лицо ме, да. Да не ги сваляш, то. Някакъв душ няма да греши работа. Както знаеш, една бургаска поговорка. Ще трудно се съберат зъби с чупени ръце, обаче. Кажи ми, като сме навън. А искаш ли сега да убил той? Да, Между другото не мога да повярвам, че имаше хора, които повярваха, че наистина това, нали, че не е мисия, понеже вкъщи инфлуенсърите също това го правят. В същия момент, за как не мога, как хората повярват, че това нещо е истинско? Просто е тът шоу, мисъл, мисия. Може Нормално. Слушай, ме правиш на маняка. без съпрежение в къщата. Ще разби отбой. Димов изповедаването веднага. Много ясно е, няма тук да говоря такива работи. Ще ви май. А пък Димов че си повярва наистина, така е факт е. Обаче, нали, те имаха мисия, а той си повярва, защото явно не е имал опит с реалити предавания или не е гледал. Специалния на майка, чулиш. Що, кой е? Шари лава, плекат. Стига, ох. Намо на кожите, кажи бой шефа на игрите, той е царя на парите, ти си негов потребител. И наградата ще бъде 50 000. Но... Добре, братле. Димов в изповедаването Да не знаеш, веднага. че убил отбой, защо се надъхваш Те между другото сега ще го продължат скандала. Окей. пред камерите? Ма кой се надъхва? Какво се е говори? Те скоро алкохол не пият. Даже нито трепери не правиш тебе си. Мислите така. Брат, няма да стане. Нищо не разбрах за скандала, че Димов до такава степен се е обидил. Сега момчетото си е младо, как да кажа, нали, от провинцията, по-така. Лъчвенета е много скандална. Батенци, тази е тежка. Рядко тъпа. Имал разнообразен живот, ескалирали са му нервите, не се е наспал на час, така доста го харесвам, много симпатичен, знам го там. Значи, от провинцията е пълен богоке, ама аз много харесвам. За последно, какво по-точно не мога да ти разбера лойката? Как там шматка? Мазна, ей ти. За такива хора... Няма коментирам. Не трябваше да е към него, ама... Ама смисъл толкова ли да си го ти 5 пъти му казвам. Ами вие ти поне се познаваш с него, разбираш? Ами да, аз знам си какво става. Виното, полека! Не дай, това е много ценно. Дай се сърпна. Нали трябва да нямаш? Трябва всеки да направи по нещата. И както винаги, вината, както в Ергена беше, не знам кой зон беше, сета. И тук по същия начин ще пие тежко, ама тежко ще пие. Да, аз примерно направих и така става. Защото всички другите с вода, само тя е с винцо. Винцок. И да, казваш тя. Винцок ли, кой ми кажеш там? Някакъв, да, сеща. Аз съм Обаче много се радвам, че Пацо ще участва в Мистер Кеш, защото Big Brother не съм го гледал там, обаче гледал съм монтажи, части от самия Big Brother, който е участвал, е много добро и сега имам някакви очаквания, може да не бъде по същия начин, но очаквам да бъде това, което е било там. Уважели, защото си тук като нас и викам, боже, това да носа плюс мистер Кеш да каже, че не той се направи наистина обаче. толкова остро реагира, че аз чак реших. Тази не знам коя е,
така че... Че той знае, Да. че има мисия и той има мисия да TikTok, затова не я знам. реагира по този начин. До такава Просто не степен следя се TikTok. изненадах от реакцията му. Докато останалите участници обсъждат създалата си ситуация, Димов бива изолиран в изповедални. Предполагам, че е някаква beauty girl в TikTok, ако и се лъжа. Google ли там, все тая. Брат, казвам ти, до 5 секунди, ако не си тръгнал от тук, ще разбия всичко. Казвам ти, брат, много съм бесен, познавам Обаче Димов тежко е влязал във филма. се, брат, отида ли ще го ударя. Казвам ти, едно е, брат, да кажеш, миришеш такова. Близнаците, що нищо ни казаха, защото се познаваме. Ще се прави така тук за шоуто. Остай. Всички са много долни, да го знаете, тигри. Всички са много долни. Брат, са Не, брат, просто има шоу. О, майко! приятели влизат в шоуто и да се надъхат. Няма проблем. Не, Детска работа. според мен е много... Ама помагайте, бе. Кой ти мога? Той ще чупи главата след малко. Помагайте, ма. Тела са забранили да се пуши такова. Глупак. Няма ми говориш, те, майка. Пак ще Бива го вътре в дървото. Мислех, че има мисия, защото ми е вер и се познавам и... Ами дай, би трябвало да се усети, че влиза в шоу, което се очаква да има някакви провокации. А той в същия момент се връзва още от първия път. Затова нещо му казваме, че не е още порасъл. Е някъде на 15-16 години, като акъл. Правя връзката, че щом ви Много първичен е. ми реагирате бурно, ще Така. има някаква мисия, викам. Направо съм аз. Той много мрази някой да го настъпва и аз продължавам. Той се нервира. Няма ми говориш, те. Не ме прав. Няма да се надъхваш. За какво ти... Глава ли си често? Много ясно е, бе. Ама какво са такова? Знаеш, сега вери сме такова, 5-10, тук имаме... Ще се изяде, майче. Хамав ли си често? Не знам, за мен е детска работа, честно казано. Нямам Съгласен съм с тебе. нищо против момчето. Обаче за мен това е да си емоционално нестабилен. Да реагираш Мгм. толкова остро. Има няколко, така които ги познавам, които са по този начин, около 3 или 4, които са емоционално нестабилни, са някакви такива. В момента, които ти кажеш нещо, въпреки те са веднага почват да ти крещат, да ти викат, да псуват, така нататък. Мисля, не ги разбирам. По същия начин Шок ги бях. Не ме бе, няма ми говориш така, еле. Каза го един-два пъти, 20 пъти го повтори. Колко пъти ще го повтори, же, олигофрен? Колко? Тя го каза един път, той го каза един път, ти го каза 30 пъти. Ама вземи ли? Ма всички трябва, ма ти колко повтаряш 20 пъти, е от... И какво е станало? Бате, Какво се сърдим всяко бате. деца? Стигайте се Не едно се се сърдим знаем от като вчера, деца, брат. просто много ти Не знам, мога, устата ма бе. дразни, жал. Ама все едно не Много се ясно, познаваме ама от няма ми вчера. говориш, той не ме и пе, от разбираш, няма ми... Ами мене не ме. Бе, за какво трябва да се таком да се заяждаме? Поведението на Димов беше детинско. Така е. Що те няма ми говориш, Не се беше лъж. Като съм прав, Мисъл, нали, съдя го. Обаче, донякъде го разбирам, защото е израсна в такава среда, където по този начин е възпитан. В смисъл, средата го е възпитал по този начин да си... В момента някой, който го нападне, дори да е набавка, той веднага ще почне да с агресия. Представи се А вие ли сме такова? За кой сега беше мислени, няма никой да тръгне така въобще, бе. Да. Чува ли сега? В момента мисия. казваме за себе си, мисля, че твой ще... Ще ме опознаете като стана. Той е по-такъв кибритлия, Димов малкия, той е на 20 години момчето. Обаче трябва всеки да знае, че сме в Мистер Кеш и тук ще има мисии, ще има Пацо го каза. тайни неща, ще има задачи и трябва всеки да е подготвен да очаква неочакваното. Именно. Пак. Темпераментен си А Димов тук що от филма още направи тест. млад си, разбирам те, обаче това беше мисия. Никой няма нищо против тебе. Всичко, и на ние го направим, и на двама човека ги направим подобни неща. И на мен утре може да го На мен направят. пък не ми говорихме един час, аз откачих. Така ни казаха, мисля. Сбърках се на Участвам, мисля на друго. И сега като разбра за какво стана въпрос, почна вече се разбра, че просто самия се е прецакал. Я бях тук. Направих чак да се разрева и да ми отиде грима, обаче тя да стана контрол. Няма да Накратко поебаха си мисията. Подписали сме договор и трябва да сме готови на всичко. Който не иска да... Ама добре, защо в момента да му го обясня това нещо? Мисля, той нали се порича, мисля, голям. В кавички, майче. Много ясно е от... Да, аз съм готов, бе. Не видя, че съм готов на всичко. Къде е готов, бе? Къде си готов? Ти си ти сбухна си едно очи, са ти взели майчето мляко. Маляк? Мисля, кеф има на някаква степен, обаче това не има кеф в него, че има детинско поведение. Ма не правда и като кожа, брат. Няма смисъл такива неща. Камери, мамери, викаш. Както се не го гледам, знам с какво е известен, зареза, нали? Обаче, не му гледам контента. Просто това, което каза в момента ме кефи.
че наистина разбира за това за какво стана въпрос в шоуто, че това е шоу бизнес. А не просто отиваме там, брат, ще се направим за някакви прости. Молят се. Някакви глупости, 5-10. Много ясно. Брат, не си едно съзнание от вчера. Ами се уважаваме, знаеш, Защото преди се надъхвал така. Къде съм се надъхвал, брат? И после на чат как се насрал. Кое съм се насрал, бе? И пак нещо говориш на TikTok. Кое? На TikTok е така, пак се гавриш и ти кажеш. Те сигурно си имат някакъв предишен биф от преди време там, в където са си правили някакви простоти. И в момента той от още го помни там. Да, и как? За жалост познаваме такива хора. Знаеш, и добре, слушай, добре, ето виж, те може да са гаври, ама ти като знаеш... Ама гангстер да си над нещата. Ма глупак, ти ме познаваш. Ма ти ме познаваш, да, ти ме познаваш, знаеш, че се издразня и пак такова. Както и да е, не ме е... Не си право, брат. Не е по... Пак казваме, това е мисия, Димов. Тук си го кажа в главата, ще ти пробват всеки един ден там. Ще го върна мъжката, братле. Ето казвам. Добре, брат. Да. Аз имах очакване да попадна сред по-млади хора, които са малко по-експлозивни, по-трудно си контролират емоциите. Бързо палят, бързо минава. Нямаше прав и крив в тази ситуация, даже по-скоро съм склонна. Не, глупост, имаше прав, имаше и крив. Правия беше както защото имаше мисия, а пък Димо беше кривия, защото можеше просто да се досети, че има нещо такова и да го изиграе. Сега, може би го изиграл. Обаче, просто трябваше да се личи мисия да му скача по това, защото аз съм сигурен там, че ако нямаше камери или пък ако не го е такова толкова много за че може да го махнат от предаването, може да го изчатка. Склонна да защитавам Иван Димов. Ако си мисля голям, винаги съм... Склонна да защитавам Иван Димов. Ако си мисля голям, винаги съм намеря някой по-голям, да знаеш. Не бе, казвам, само ти го заявявам. Ако си голям, винаги съм намеря някой по-голям. Така и това е също трябва да го знае всеки, защото някакво винаги мислиш, че си най-голям, обаче винаги ще има някой, който да ти сви сърмите за секунди. Ето, брат. Моля, приветствайте вашия водещ, Иван Петър. Добър вечер, участници! Добър вечер! Как сте? Добре. Всичко наред ли е? Нормално. Добре. Как си? Топ съм, бе. Ей, сега почвам аз да потискам някакви хора. Искам да си направя много хубаво реалити, да ни е готино, да се забавляваме без такива неща. Окей? Другите как се чувствате? Харесва ли ви обстановка, хора? Супорите ще само... Само сега. Имайте малко търпение. Искам да дам думата на мистер Кеш да се запознаете официално, защото някои от вас днес имаха някои мисии и чуха неговия глас, но нека да се покаже на екрана и да видим какво има да ви каже той. Добре дошли, скъпи участници. Радвам се, че вие сте сред 12-те избраници, които ще обитават моя дом. Пожелавам успех на всеки един от вас и запомнете едно. Правете си сметката. В тази връзка, вашата първа мисия е успешна. Но преди да продължим, нека ви разясня. Първа мисия е успешна. Каква успешна като... Или чакай, това е майче мисля на мената, че не чух. Но преди да продължим, нека ви разясня защо сте тук. Както сте забелязали, вие сте лишени от някои удобства. Осигурени са ви спален чувал, хляб и питейна вода. И естествено нашите щедри спонсори Лава Беер, Born Winner и вода Белеград. Имате на разположение... Добре, кефима, обаче, че няма за сега... Чакай. Лава Беер, добре. И вода... Някаква, не знам какво е това, може би някаква протеинова... Не знам, сета. И също има и вода. Белеград. Имате на разположение течаща студена вода. Можете да кефиме, че за сега нямат спонсор Хазарт. За сега казвам. Ползвате мебелите в дневната. Кухненските уреди скоро ще бъдат на ваше разположение. Достъпът до багажа, спалните помещения е ограничен. За сега. Диваните в дневната не може да се използват за други цели, освен за събиране на групата. И добрата новина, разполагате с общ стартов бюджет
от 50 000 лева. Помните ли преди малко, когато ви казах, че ще спечелят 50 000, но зависи. Сега ще го кажа защо. Всичко друго, което искате да имате индивидуално или като група, можете да си купите, ако е налично в нашето меню. Лошото... Точно. И това нещо ще идва от самия бюджет. Тоест, общият бюджет е 50 000 лева. И ако накрая на предаването, за сега поне така го казват, ако накрая на предаването те са харчили на поразия, няма да спечелят 50 000 лева, а ще спечелят 40 или пак 30 000 или пак 10 000. Те затова в момента в интернет се ебава, че по-точно в YouTube се ебава, че по някакъв начин може накрая не да спечелят, да държат пари на Мистер Кеш. Новина е, че това намалява общия ви бюджет. Ако искате да купите нещо, трябва да отидете в изповеданията. Менюто е на ваше разположение в общото помещение. Което ме кефи, че са го направили, нали, пак като къща инфлуенсър и Big Brother, обаче има някаква нещо, което до сега не е правено в България. Да, със сигурност е взето от чужбина някъде, обаче просто е вградено тук в България. Това е хубаво. И изповедаме. И сега е моментът да ви кажа, че бюджетът ви вече не е 50 000, а 48 880 лева, защото някои от вас и намалява още от веднага. Избраха да бъдат транспортирани до тук с луксозен автомобил, а и вече ползвахте опции от менюто срещу сума. За да бъде всичко прозрачно, вижте избора на всеки един от вас. Искам да се вляза по стандартен начин, нито искам да харча пари от баланса. Ако някой случайно го е приел, трябва да е така, в предния епизод, който не съм реагирал на него, трябваха да се избират по какъв начин могат да влезат, какво искат да се вземат в тях, куфари, багажи, дрехи, всичко, което трябва да го вземат, се плаща. Ако влезат без нищо, почти нищо не плащат, а много малко хора го избраха това нещо, майче. Балака, честно. Направо може да им го пуснат да се го видят, да се знаят. Избирам комфортния начин на влизане в формата. Ти много гадно, защото в момента да го пускат на тях да се го гледат. Какво са казали? Смятам, че началото ще бъде много важно за моята емоционална нагласа, по-нататък ще правя повече компромиси. Затова лишавам общия бюджет от 200 лева. Избирам стандартния начин за влизане, няма да взема комфортния начин, защото мисля, че не трябва още от начало на играта да почваме да я хъбим по този начин. И искам да покажа на другите, че трябва да бъдем издръжливи, трябва да имаме воля, трябва да имаме психика и не всичко е пари. Да, ти го правиш така, защото знаеш откъде идваш. Пари и удобство в този живот. Аз съм стандарта, маняк. Момчето от махалата ги драпа по джапанки. Стандарт. Добре, окей, той ще така ще и по този начин. Яниста, колко хора ще се изтъркатят? Избирам да се възползвам от безплатния начин на влизане, тъй като това е правилното решение, което мога да взема. Подкрепя бизнесменчето, майче. Играта, която искам да играя. На хората, които са взели другото решение, това им е последния шанс. Стандартен начин избирам. Да бъда вкарана в тази къща по стандартен начин. Избирам безплатния начин за влизане. Хора, които са избрали платения начин, най-вероятно не могат да се позволят в реалния живот. Нали? Или просто искат да живеят на така. Да си правят каквото си искат. Сосния. И ни показва като цяло за Искам да дам 200 лева от общия. Айде! Бюджет още при влизането си, за да ми е комфортно. Предпочитам да вляза в къщата с комфорт, за това ще платя 200 лева от общия бюджет. Айде, нацака на тежко сметката. Давам 200 лева да влеза с удобство. То винаги аз не знам, за ние, тя ако беше избрала безплатен начин, ще им бъде странно. Това ми е нормално за нея, така че... Избирам безплатния вариант за влизане в къщата на Мистер Кеш. Така, в къщата влизаме по стандартния начин, който е безплатен. Как спалните чували? Да, спалните чували без храна, най-вероятно само вода, някакви такива неща, защото търсиме приключения, искаме да видим до каква степен сме готови да се пречупим, да излезем от комфортната си зона. Как ми резна? Можете да отпаднете от надпреварата по всяко време, така че бъдете внимателни. Победителят си тръгва с остатъка от общия бюджет на финалния ден. И последно, четете менюто внимателно, защото някои неща в него са ексклузивни и с ограничена бройка. При нарушаване на правилата на Мистер Кеш, Мистер Кеш има право по своя преценка да накаже групата с глоба или да отстрани нарушителя от надпреварата. Благодаря.
И ние благодарим. Ние също. Добре. И сега е момента да ви кажа, че вашето първо индивидуално решение трябва да стане факт. Затова един по един качате се в изповедалнята и после нямате право да коментирате нищо. Нека към изповедалнята да се качи както са. Всеки от участниците ще трябва да реши как ще прекара нощта. Ти би трябва да е за мен. Аз сигурно дали да имат легла, дали ще си купат легла и завивки, може би, или да бъдат на земята, предполагам. Защото както казахме, както казаха по-рано, всичко в момента плаща, което трябва да имаш в къщата. Както яденето, така и спането, завивки и така нататък. За да се осигуриш максимален комфорт през целия престой, мистер Кеш ще предлага удобно легло с матрак, като от общия бюджет ще се отнемат 1200 лева. Не, отказвам офертата, не искам да се възползвам, ако някой се възползва, те са работи. От това ви казвам, без да съм ги. Венета ще се възползва със сигурност, за другите не знам, но за Венета съм 100% сигурен. Те, пълен пълък. Тъй, че ви отказвам офертата, благодаря ви много, но не. Абе, кой ходи толкова дълго на туалетна? Цялото кошче така прие. Трябва да лично. 12 човека в бъкета. Абе, мистер Кеш, тук има ли чистачка? Цялото кошче прие, аз не мога да ходим там. Чистачката си ти в момента, нямаш чистачка. Айде малко се научи там да чистиш. Жените може да стане телефон. Да бе, какви са тия? Гледай, обикаха и туалет. О, не. Искам някой човек да дойде да чисти туалетната, цялата туалетка обикана и не се прави на хитра. Действително е така. Аз няма да пишкам тук. Пускайте ме някъде да ходя да пишкам на нормална туалетна. И вземи си салфетки, изтри си някой ти е опикал туалетната и това е. Елементарно е. По тази логика Венета сигурно не е ходила никога до сега в общи кинефи, в училище или пък в, не знам, на гари или пък някъде като цяло. Чакай, тя няма как да пътува по гарата, защото тя ни става, то там всичко е задушно, няма как, нали, тя трябва да бъде само в изисканите мерки си G-класи, така нататък, нали. Сеща ми се каква е. Ама защо? Не се базикам, това не е нормално. Отказвам определено. Аз си супер много 1200 лева. Отказвам. Аз съм била в игрите на волята и сме спали в спалня. Цялата игрите, аз игрите на волята не съм гледал. Чувало искам да си възвърна на това време и да си припомня спомените. Затова ще избера. Не знам, тя ми изглежда много, машкарана ми изглежда. Но и също, много е 50-50 при нея. Разпален чувало. Легло си имам вкъщи. Отказвам. Ще го откажа това легло, защото няма да е окей аз да лежа на легло, други да не лежат. Едно круасанче от менюто. Си поръчвам аз. Айде. Не. Казвам. И няма да се възползвам от нищо. Със сигурност се възползват доста хора. Все пак не всичко е мед и масло, не всичко е по рози. И тук сме дошли, ще снимам зъби, повечето поне мъжете. И аз като най-голям ще им дам пример, няма да се възползвам от това удобство. Много ще ме по-лесно по-леко. И нямам спален. Тук има нещо. Тебе? Я не тя се възползва от хубавото влизане, да не се ще се възползва от това. Седна върху него. Не. Ще откажа, защото предпочитам. Каза тя върху него да седна. Да имам бюджет за цигари. Защото цигари аз няма да се лиша. Аз няма... Айде, почнаха са. Нямам скрупули, дори утре да е 1000 лева, ако не ме изкефи. Ще си взема легло, но не ме интересува. Представи си колко е зависима. От другите на какво мнение са. Тук между това предаване сега ще ги пробват също колко са зависими, дали могат дали имат характер и също дали са силни. А тя не е силна, тя е слаба. И кой ще се сърди? Така че аз от бюджета за цигари ще дърпам. Чакайте, че съм много нервна. Тези хора искат още не искат да ме махнат, ама не ме стане. Така, разбира се, че искам да имам легло, тъй като не съм свикнала на лишения. Всеки... То е много ясно. Пак ти казвам, се очакваш силно, че да отидеш да спиш в чувал. Никакъв шанс. Ден пред хората, аз пред тях ще си взимам на по-късно с една бутилка. Обаче искам да си имам и тук друга бутилка. Лели. По 2 бутилки минимум да си харча. И отделно шотчета също предлагате ли? Тя там ще бъде на all-inclusive. Да ме мъчите. Ще спа на земята. Според мен Венета се е възползвала. Отказвам. Плащам. Този взе полука. При малко искаш, нали, като влезе за сексуалния начин и сега отказвам. Защото да не намерят останалите. 50 лева от общия бюджет.
Като искам да си взема от багажа удобно облекло. Разговорите в хола на Вила Вердера стават все по-лични и някои от участниците разкриват подробности от любовния си живот. Малко да слушате до младо момче, разбрах, че си мога 19 годишно бившо гадже, мълча. 19 годишно. А, ти го познаеш? Те са приятели са, не? Савяра се. Ама той е бившо, той е бившо. Стига какво се. Ай. Еми да. Ама нали ти кажа, че са вери? Няма нищо скока, това е бившо вече. Бацо, не дей! Си смята и да не те имам за приятел, не? Не бе, като са разделени хората, що бе, брат? Ако са заедно... Ако примерно е близкият човек, са заедно, тогава да. Знам, аз това не мога да го приема някакво, да имам приятел, който си е приятелка, да се разделят с това нещо, да бъда с... Много трудно ще ми бъде някакво. Защото знам, че ако, нали, особено всеки ден сме се виждали с нали, приятелката му, ако всеки ден нали, нали, сме се излезли на разходка, да сме се прекарали времето заедно с тях, много трудно ще ми бъде. Защото някакво... Представете тази ситуация. Нали, познавате приятелката на приятеля си, в същия момент след 2 метра стая, към вие тръгате с нея, някакво такова. Не знам, по-ясно. И вие пишете какво мислите за това нещо. Не. Като се по време на връзка да не стана меса между неща. Не е вярно истинският приятел и след връзката. Това е. Аз... Ти искаш 100% да думкаш на някоя вержена. Няма да приемаме тази оферта със сигурност. Ще бедстваме. Все още искам да бедстваме. Ще видим как ще... Между другото, в момента ми е странно, че виждам така близнаците, понеже те са в повечето пъти, ви ги знаете, като рападжи. В рапа ги знам и някакво... Там ги съм виждал, нали, само с маски, с облекла. А тук за първи път ги виждам по този начин. Ми е много... Сигурно, че не ги познавам. Аз в същия момент ги слушам вече от години, сигурно. 2-3 години са да ги слушам. Като обстоятелствата, обаче... Мисля, че на този етап няма как да направим това нещо. Ето бита избрахме да се поръчаме по едно бананче, понеже не смеяли, ама по един път само да опитаме до тази вечер дали ще издържим без храна. Добиваме и протеинови барчета, така че с по един пот, според мен за днес ще се справим, но за утре чакаме месото. Нема си тръгнем без месо утре. И разчитаме на Born Winner да ни хранят долу, поне да са им хранителни парчетата, защото само с бананчи... Може да се да, 10 кила съм слаб. Такова. Дали с колко време? Той памеца, като се сложи зъби, пусна корем. Трудно да е, той като зъб. Тук имаше зъб и тук е само като гор. Много му беше. Тук е домата. А пак сега вече сега всяко не може да капа, да. И при нямаше корем, той не може да е. Да, той не може да е, той какъв корем. Той ги гълташе цели. Да. Закуската на 3 пъти. Да, брат. Не е хубаво да се смея да тя. Да, аз много му се радвам всяка да се закива някакъв. Говори мистер Кеш, моля Димов да се яви в изповедалнята. Да, изповедалнята. Не, отказвам. Аз ще играя така. Искам първата вечер, ще съм, нали, ще ощетя, да го кажем така, от легло, нали, на 50%. Искам да видя кой се е купил и аз ще бъда с хората, които не са си купили. Разбираш, ще бъдем заедно. Той ще играе по хитрата, ясно. Но с отбора ще играем заедно, защото явно те мислят като мен и сме към една цел. Това е. Или по-скоро ти искаш да мислиш като тях, да влезеш в тяхното общество, а не да бъдеш обратната. Малко по-късно Пацо усеща, че е урочасен и моли Венета да му бае. Може да баеш, да не знаеш ако е байлка. Може да баеш. Да баем, да. Да баеш? Мога, ама трябва ми кибрид. Знаеш ли думите по-не ми кажу? Знам ги, ама не мога да ги кажа, защото се предава. Не бе, ти няма... Не бе, ти си ги кажеш, не може, трябва да на чаша вода с хибрид печена. Абе... Говори се, Кеш. Моля Венцислав да се яви в изповедалнята. Венци, я пита един кибрид дали ще дадат хората без пари. Не да е кибрид да му бае малко. Една чаша трябва да е, ама на такава стъклена. Не плаща. Да не бае, бро. Бае ли казва? Ма аз не на всеки, иначе после... Ето сега ти взимаш... Да, преплиташ енергията и... Аз после сам веднага на червена. Борчасен съм, аз се усещам. Тук ще го катам, сега няма никакъв, даже няма го изям цели. Пак как аз бачи уча? Така, замязай си. Как беше това, кога стана?
че вкусно. Не, сега не се подигравайте за това. Що се проземе, така съм урча, сама се познал. Чакай, аз към се спи, тогава че всеки ден съм учил, към се спи. Това ти е логиката. Пацо. Благодаря ти, мистер Кеш. Банани. Абе, вземи и ти един. Помагали са ми хората, не и да... Да. Имал съм вери отделно. По едно бананче взехме. Добре, няма нещо да хапнете. Няма да издържа само на тея вафли няма да стане. Стой краката. Че вафли няма, да. Като единствената, която избра днеска да спи на легло, не се чувствам гузна по никакъв начин, защото това за мен е нещо нормално. Аз не съм дошла на всяка цена тук да се лишавам. Искам, нали, да ми е луксозно, да ми е хубавичко, да ми е удобно. Нали, сега те избират от едно да се лишат, от друго да не се лишат. Аз не ги вина и в крайна сметка всички имаме право на избор. Когато влезеш в реалити предаване, което го играеш, за да можеш да се лишаваш, ти в момента в същия момент влизаш и кажеш: аз не съм влязал тук да се лишавам, аз съм тук съм слязал да си правя каквото искам, да си харча на произвола на съдбата, семета, ни пука. Гати ме, този мента просто ме къса от всякъде. Да се разменим, че аз слушам тях, така аз Той я поръчва тази стихосбирка да видим какво представлява. Едно левче. Аре, бе. Да, ме интересува какво представлява. Да, бе, аре. Мога да е нещо, мога нарочно да се вкара и също да е нещо по-ценно, отколкото си мисля. История се ценно. Слушай, ще се пазариме, после ще ги учиме на изуст, бате, и ще ги рецитираме да се пазариме за бюджета. Да викаме ли какво? За 1 лев какво ще стане? Добре, че те без опит, близнаци без опит, знаят какво да правят между другото. За храна се пазариме, аре мани за парите за храна. Според мен, защото 1 лев мога да струва нещо по-важно, не знам. Прав си, да. Мога да има нещо, някакъв подтекст от цялото това нещо. Какво не тази, че искаш да поръчаш? Да, така е. Тук мога да поръчаш групове, без да се качаш горе. Да, аз тук на камерата. Да, давай. Мистер Кеш, може ли да си поръчаме една стихосбирка? За 1 левче. Щом стигат за 1 лев, начало със сигурност да направиш, че има някакви мисии с нея. Това не е ефтин. Мога да има някаква уловка. То е 1 лев, бе, нищо. Защото 1 левче. Да, нещо има. Да, кой знае са 1 лев, брат, то... Ти наистина ли разбра кой поръча с сборката? Ами, не съм много Защо водиш и други разговори тогава? Ами аз тук говоря за гаджета, за любовници, за... И не разбра кой поръча стихосбирка. Не. Тя се лъжи на това. Право за удобно. Диди я да поръча. Диди, нали? Да. Познах, нали? Да, наистина. Браво. Заради това нещо времето е легендарно, защото просто върнал съм на всичко. И не мога да е образ това нещо. Щяла да е ще се. Ох, много ми стана хубаво. 50% от хората не са честни, което те така са си го избрали, нали, аз не ги съда и не ги вина, но това нещо не ми много харесва, защото не са честни и аз съм малко така шматка, патка и им вярвам на всичко, което кажат. Имам човек, с който... Поне си го признава, че е такава. Не бих искал да имам така комуникация, който няма да ми в излишък го напусне. Това е малкото момиченце, което не мога да му запомня името. Тя е много сладичка, поетеса, но просто по никакъв начин не си вайбаме, защото тя е изключително притеснена и може би не се усещаме. Аз мога с всички видови карти игри да играя. То е от кувеля. Аз мога да чиз игрите ли? Аз съм ги. Тук някой може ли чиз брич? Иван, ти можеш ли било да играш? Да, мога. Ами решено е. Искаме карти за балот. Трима човека го казаха, че искат и веднага решено е, готово. Защото до утре няма да имам време, те хората да се подготвят. Може да играем и на събличен карти. Как няма да имаш до утре време? Чакай, бе, момиче, ти ще играеш тук няколко месеца. Или май, че беше 1 месец. За къде е бърна? Мистер Кеш, подгответе се до утре да ми донесете едни карти, че искам да правя четворка днеска. Не, днеска може да колкото струва, толкова лаш съм. И без това престо още ми е до други ден, поне да се позабавлявам. Чакай, защо? Пак да питаме, защо си с такава нагласа с други ден? Защото ще харчи, защо си с такава нагласа? Да. Моля някой да се яви в изповеданията, за да приеме артикула. Айде, ти стана. Айде. Тък му е поръча. Кибрита за клечките ни. Те сега търсят. Ще бая. Абе, ма това момиче май не живее в нашия свят, брат. Нещо такова, тя е в паралелна вселена. Това е много готино, Някаква нейна си паралелна вселена по принцип. Точно. Да, бе, то така, ама виж.
всички имат обща цел и общ план, тя е някъде. Вие ще пестите, аз ще харча. Вие няма да живеете, аз ще живея и си правя каквото си искам. Не ме забавлява искрено. Да, бе, ама това е в реалния живот по този начин държането и... Аз напълно съм сигурен, че тя е по този начин в реалния живот. Благодаря. Хора, наистина някой си ви поръчал стихосбирка. Дали ме менята? Значи, Богослав Тервел Тодоров, денят, в който няма да те видя, това е стихосбирката. Ако искате, мога да ви прочита един абзац, но... Абзац. Да. Мистер Кеш ви желая успех. Чакайте. Само да ви кажа, че автор е невероятен. Ти се гледал други не го изчела. Колко да е невероятен. Сега ще разбереш какво е при тебе. Сега ще видиш. Те са колеги, не са поети. Коментар ще разбереш колко е. Те са поети. Ти бай си нека ти да четеш, ти имаш по-готин глас от мен. Ще притесна аз. Нали как ще са един абзац? Реших, че ще се притесня. Реших, че ще се притесня. Реших, че ще се притесня. Това са момента му го кажеш. Често поставил съм своите възлюбени спътници и сигурно много обесявал съм и могъщата Божия глутница. Стремежа да бъда обичан се впусна в безмерна себичност. Ето ще я бича да бъда изстрадала личност. Покайвам се днеска, задето претрепнах аз чужда неволя и нека ми търсят вендета, на мен ще остане да моля. И моля за прошка, дордето прижаля си бремето, приемам названието лошия или просто наследник на времето. Браво! Ще пречета второ. Моля, докато също. Някой иска ли да Стихо, какво беше? Стихосбирка. Стихосбирка, да. Ами за първи път разбрах какво значи стихосбирка. Говори мистер Кеш, моля Дини да се яви в предаването. За нас каза, че е супер зачарована. Аз като замисля, стихосбирките, нали, са много яки по принцип, но не всички. Има някои, които са яки, но има някои, които не са толкова. Ти както филмите, по същия начин. Така ли са нашето поколение? Зависи много кой ги пише. Той си мисли, че просто прави някакви генг сайнови. Благодаря, мистер Кеш. Маняците след тренировка не учат да ядат. Сядат в банка с витамини. Направо маняка се издува и после учат да хапва. Това за ушите верно ли е, че задължително ти ги чупат? Не се. Моето е щупено малешкото, даже не си личи. Между другото, аз така знам, че е задължително да ги чупат ушите от хора, които се занимават с това нещо, с бокс, понеже после ако те ударят в ухото и ще боли 3 пъти повече, отколкото след това, ако ти е чупено. Ами да, беше му за игри, не знам си кой един беше с супер счупани уши. Зависи, зависи как се бориш, брат, защото сега първо на свободната борба. Нали има влизане в краката. И като защитиш някои хора, да си ги набият с колената, разбираш. А пък аз повече ги хвърлям отгоре и такова. Не знам съм. Няма да плащам за дрехите, ще съм солидарна с колегите ми, не искам дрехи. Значи, купи си легло за 1200 лева, но няма да си вземеш дрехи. Ние разбирам логиката. Направо гола, давай. Ами тук чакам банкета да почва. Я кажи за Аргена нещо, ти си единствения представител малко. Ами аз честно казано не знаех къде отива. Кой беше твой Арген? Виктор. Записах се буквално от днеска за утре, защото имах едно гадже от Пловдив и той вече наистина много държеше да живеем заедно. И аз исках да го манипулирам поне за известен период от време. Нали, да ми карт бланш, но не се получиха нещата и замина. Венета. Да, Близака напълно разбира физиономията кое е. Не му съвяга какво става. Русото момиченце наистина е шоуто на канала Ками, наистина. Буквално. Тази няма да я махнат, аз съм сигурен, тази няма да я махнат до края на сезона. Няма такова нещо, ама много е готина. Сладичка, ама тежко откачена. Тежко. Един месец изкарах, ама ходих да се бия и затова ми изхвърлиха. Какво да се биеш? Ти ли си ходи да се биеш, бе? С Александра, да. Ами защото аз имах една афера с един човек от персонала. Само да не се задере. Нищо. Имах афера с едно момче от персонала и само викам, айде найденчо сексове, това, онова. Така, то вече един месец хормоните ме бия. А ти го натисна да... И таз на камерите каза, той е незаконно да си имам сексове с човек от екипа. Ти си тук заради Найден, не заради Виктория, защото има много високо чувство за справедливост
И ходих да я бия, защото знаех какво ще стане. Ами, защото те момчето... Какво слушам? Какво слушам? Дойде моментът участниците да вземат и първото групово решение за багаж. Говори мистер Кеш. В този момент мистер Кеш ще отправи първата групова специална оферта към всички вас. Карти. Ще трябва да вземете общо решение, като имате 5 минути на разположение. На 5-та минута вашият водещ Йоан Петър ще слезе, за да вземе вашите резултати. Опа, багаж се. Абе, човек. Ама това ако е всичкия багаж, да. По-добре. Багаж, По-добре, да. Само да кажа човек. Слушай, само да ви кажа нещо. 8400. Багажа... Чакай, не може да читнеш и да вземеш само най-важно, да вземеш 2 чифта, т.е. 2 чифта от всичко. Чорапи, гащи, потник, риза, там в случай какво ще бъде, по 2 чифта. И да мога ги менкаш. Ако примерно ти имаш мицеларна вода, това казвам, да вземем един багаж и ще си дадем трети. Не може. Не мога, аз да ползвам твои вещи. Иначе ние сме тук един размер, като гледам. Добре, кой може да ползва чужди дрехи? Тя, окей, ще си вземе дрехи. Ама не може. Никой не може. Аз ви предлагам така, че съм всички имат нужда от бело такова. Няма смисъл. По-добре си ги вземе. По-добре ги вземе. Да, всички да се вземе. Да, бе, няма. Точно така. А вие смятате, че ще трябва да снимаш Маняка се скъпа, Алекса. Разкъпваме за един човек. Добре, ще има ли някой, който не иска да си вземе багажа и е против да вземе всички багажи? Аз мисля, Не. по-скоро. По-добре, не, брат, да мириш, бе, добре. Да сте облечени. Багажа е най-малко, всичко може да решим, багажа да бъде най-малко. Кой е за мен? Кой е за? Всички май са за. Кой е за мен? Да, бе, за сме. Така че да, за багажа. Я съм за. Готови сме направо, дай. Колко са? 8400. Няма какво. Ама ще ги върнем. Ама ние като печелим, мисля, ще ги дигнем, бе. Трябва да имаме, да, наистина, да. Да, филма е на игрите. Ако вината да е дока на зона, няма да ги дигат. Може да повярвайте. Верно, да. Да, бе, слушайте, да ги шикаме всички. На 6 темпо не. За всичките. Да. Спешъл офер, защото всички са сега ще видите, сега ще го правим. Иван безуспешно опитва да се пазари с мистер Кеш. Ако искате да не ги дразни. Край. Аз съм много частен. Значи, слушайте сега много внимателно. Тук сме се събрали, решили сме абсолютно всички да си вземем багажа, трябва да направите някаква отстъпка. Те са ни чуват между другото. Да, те ни чуват всичкото там горе направо като... Да не ги дразним според мен. Не ги дразниме, опитваме се да... Моля, посрещнете вашия водещ Йоан Петър. Ама всеки път с тези аплодисменти аз съм много поласкан. А що не ни носиш багаж? Малко ще ми е много, някой от вас са дошли с 2, 3, 5 куфара, венета. Той се пак не е 100 кила. До края, Зия. И да искате да ме изгоните, няма да ме изгоните. Добре, аз почвам поименно да ви питам. Надявам се. Те няма да искат даже да те изгонят, понеже ти ще правиш шоуто. Ти им правиш рейтинга, мисъл. Едно силно, едно 70%. Сте взели решение, групово, индивидуално. Почваме от сам. Диди, ти? Да. Взимаш багажа. Yes, минус 700 лева. Да. Както са? Взимаш? Да. Зико? Не взимам. Тук просто трябва всички взимат багажа, защото няма смисъл. Чудесно. Иван? Супер. Калина? Аз тук бих и аз взел багаж, защото не бих носил чужди дрехи. На хора, които за първи път ги виждам. А ако влизам с някоя вече, да. С които се знам. Обаче на някой човек, дори да е най-хигиеничен пак, защото не ми е просто комфортно. Марешка? Габриел? Sir. Yes, sir. Окей. Венета? Да. Що питаш изобщо? Близнаците? Да. Ние сме като един, нали? Вие сте един участник, затова пътуването е за един участник, да. Да, което е много странно, че при тях ще бъде всичко за едно. Тоест, ако един е съгласен, другия трябва да бъде съгласен. Да. Ана? Да. Пацо? Да. И Димов? Да. Чакай малко, това означава ли, че ако ползват един, ако използват очи да се къпят, те да се къпят двамата под душа?
Знаеш, преди малко крещях се. След малко, да, преди малко. Чакай. И Димов. Ляг такова. Добри малка така, добри малка горече, крещях и вика, само чуйте го. Пацо? Да. И Димов. Да. Тоест... Знаеш, преди малко крещях се. След малко, да, преди малко беше тук, брачи, не разбира. Да. Добре, радвам се, че поне в това нещо сте единодушни. Така че съвсем скоро багажът ви ще бъде при вас. Това е което мога да кажа. А след малко очаквайте една изненада от нас. Благодаря. Чао! Лека вечер! По повод рождения ден на близнаците, мистер Кеш повика Диди в изповедалнята, за да предложи първото изкушение в играта. Мистер Кеш ти предлага да платиш 100 лева от общия бюджет за торта на рождениците. Да, ще платя. Искам да ги зарадвам, все пак им е празник и се надявам да си изкараме хубаво тази вечер. Аз повече няма да се лигавах днес. Защо бе? Дай да му я забава. Не, моля се, да разпускате. Ма ти до сега не си се лигавила? Не бе, супер си, въобще не са такова. Няма никакъв проблем. Забравя, че ти имаш уговорка. Да. Ето, това не е лигавщина, ма прой да се пазариш, някакви пари да върнат. Ама аз да взимам нещо на мисълта. Така ли? Добре. Пикантните подмятания не закъсняват. За връщане на пари или да харчиш? Или за секс? Не, за харчене. За сексове. Според мен е за сексове, защото прасковката ще ми е... Да слип! Нищо няма да ви казвам повече, спукахте, бе. Не бе, то е сладичко. Кое? За прасковката не се знае дали е сладичко. Сладичка ли? Писал обаче. Още от първия ден сексуална тематика. Няма да я почва. Като гръм от ясно не бе, сега не се е говорил за това нещо и... До 3 дни си тук със сигурност. Не бе, сега, виж сега, ние го изговорихме вече... Мистер Кеш. Участници, душът остава точно така, както е описан в менюто. 10 минути срещу 100 лева за един човек. А сега нека продължа с по-важното. 10 минути 100 лева за един човек. Да. Най-луксозният душ. Ще бъде. Нали не сте забравили за вашия първи успех? Вашата първа успешна мисия ще бъде увенчана с купон. Браво! Моля да обърнете внимание. Бахте животните как скочиха за кашкавалата. Моля да запазите тишина. Моля да обърнете внимание, че по повод рождения ден на рождениците, мистер Кеш повика Диди в изповеданията и даде възможността тя да реши дали да се възползва от торта за рождения ден срещу 100 лева от общия бюджет, при което Диди се съгласи, за да бъдете щастливи вие. А сега се насладете на купон. Диди, благодарим. Купон без храна не е купон. По принцип нямаше да се обидим, ако Диди беше избрала да запази, мисля, че 100 лева бяха от бюджета, като за нас не е толкова важна торта, ние така и така пазиме някакви режими и няма да ядем от тази торта. Венета мисля, че само тя искаше и беше много за тази торта, много изкапваше торта. Кой каквото реши, за тях си е решението, не мога да се сърда на никой. Виж, сега отключихме второ. Честиш да бъде този ден, когато всеки е роден. Ма няма да знам дали има. Това ли бе? Това е по-скучен издал. Това е по-силно. Пепцата, има романтика, кака ви венетка за вас, свещи. Но това ще бъде след 12 часа. На бар. Ама има някакви бутилки. Айде, ще дойде ли се? Не имате песенчета. Ай, за общо ползване. Кое? Водката е за общо ползване. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Ай, само да би джиготам това. Партито започна и участниците смело посягат към водка Зубровка. Айде, почи. Айде, без здраве. Купонът е в разгара си, а Иван определено се забавлява. Като пиеш алкохол, ти се отслабва енергията са, не е смешно. А ти са пил алкохол? Аз пия. Да. Няма ти байху. Не, чешмена трябва, не минерална. Няма ти байху. Да не ти се налага и на тебе, това няма и тази работа. Ма той нищо не е казал. Ти сега да ни кълнеш, че така. Не кълнем, казвам ти го. Идей, че ме ма фана. Не, много хора от туалетната. Туалетната ли трябва? Няма други стаи. Венета и Пацо се осамотяват в банята, за да изпълнят ритуала. Но и тия в банята вляха двамата ли? Не отзад 100%. Не, в банята вляха, ма. Марешка изглежда не се забавлява особено и се е отцепила с стихосбирката "Денят, в който няма да те видя" в ръката си. Защо седна там? Ела при нас. Ще взема един стол. Или искаш да четеш? Не искаш? Искам чета. Богдан е озадачен от поведението на Марешка и явно на Марешка малко е по-трудно да влезе в техния разговор. Няма общи теми с тях или по-скоро не обича толкова много комуникацията. По-интровертен човек е. моли да се включи в празненството. Значи ме искаш да седеш тука. Има ми стъпка, не седеш. Искаш ли тука да седеш? Искаш? Аз имах миналата година, имах възможност, но поради някакви причини отидох. Мистер Кеш е щедър и благодарение на Гранде Виста резортен спа, участниците ще имат пищна вечеря. Благодарение на комплекс Гранде Виста към вашето парти е добавена празнична вечеря. Като приеден, да, другите ще го дадат като учите. Ако и си бъде. Нашите рънари сега ще внесат. Да спайдат. Ние обаче не сме текли. Стоиш мамари се взели да вас. Аз съм бил. Но там сложих на жога, ама никой. Благодарим на Гранде Виста за комплимента за тази вечеря. Всичко беше много вкусно. Приятно всички желая. Благодарим. Изглежда, индивидуалната покупка на Венета се е превърнала в обща. Вие за цигари ли са вътре, бе, то някой дет не харесва? Венци, вие за цигари ли? Да. Ама след храна няма. Ама оставете 3 цигари, иначе после ще правя скандали. Те сме изпушили цигарите, Йончо няма да им дам нито една цигара повече. Аз съм изпушила 4 цигарите, 14. Сектир. Няма, ще вземем. Моля? Ще бъдеш на пляска. Само хапай да ти скито и това. Еми да. Ще ти взема столчето за... Цигари, моето да имам цигари. Повече цигари аз няма да давам и това е положението. Да, ще почне ги кри. Време е участниците да получат дългоочаквания си багаж. Багажът ще чака пред изповеданията. Добре, супер. Взема си го. Нали, щом всички искаме да имаме багаж, нямаше какво да се деля, да се дешавам да съм без багаж, макар че ако някой ден имам мисия, за благото на групата бих се лишил за няколко дни и от багажа си дори. Багажът ти те чака пред изповедалнията. Супер. Твоят багаж ще чака пред изповедалнята. Това ми е спалния чувал. Веднъж съм спал в спалния чувал с тате. Тук малко се излиши, защото... И спахме в къщи в хоп. Просто влезете си директно към самото шоу, някакво в момента да гледаме всеки как се взема багажите, как чете едно също нещо, малко излишно. На спални чували, и ще имахме легло и от тогава не съм спал. Аз тогава си напикавах между другото, защото бях примерно на 4-5 и напиках спалния чувал. Надявам се, вечер да не стане също. Да, но това път демка сме вече.
Обаче те слушай бързо. Една ролка туалетна хартия за пас. Ви кой ти? Солдата от туалетната ходите! Напрежението си казва думата и този път Пацо отива сам в тоалетната, откъдето се чуват интересни звуци. Оле, багажа ме чака пред изповедането. Айде, страхотно, отивам на шопинг. Айде, това ще ми е бестито за следващите 10 дни. Освен ако не направят... Надявам се да беше да е ефект, а не да бъде, макар че... Промоция за по-ефтино легло, например 2,50. Добре, батинка. Хората в червено ми ги носят, да знаете. Ами, Пат малко го напънал. И моето легълце. Ето, това е прекалено излишно. И един за брат ми. Ето, тук ще спиме в следващите дни. Ти ли ми изпълня, чува? Уникално. Мерси много. Отивам да си лягам до утре. Супер. От кога мечтава за такова? Много искрено. Супер. Време е да спим. Най-сетне. Това ли? Искам да си поръчам 2 кутийки цигари и едно пакетче дъвки. Венета продължава да поръчва, без да се съобразява с другите, а основна тема на масата е кой е обвързан. Ако е обвързан, също тук да си дигне ръката. Оп! Ти не си ли обвързан? Ми да. Ми да. Ама чакай да видя тук кой ще дигне ръката. Схемаджията. Не, банса. Ма почти съм обвързан. Дали? Не обвързан съм, а може и скоро да не съм командразен. То предимно съм малко така, днеска имам приятелка, утре нямам. Така ти казах, той е тинейджър все още. Знам, аз съм снимала с нея. Да, бе. Да. Тя е готина. Да, бе, аз се обичам много, ама... Аз обичам много, ама утре ще няма обичам. Едно да си готин, друг е свестен. Не, бе, тя е свестна. Да, бе, това най-ефективно. Не, то не е да се откопа, път просто мога да... Значи ти не е, напад не е такова ясно. Съвпадат на електриките. Мене последната ми бивша бата по принцип май... Не, за мен беше много свестна. Просто ме е напрегнала тези дни. Това, че някой свестен означава, че ще стане работа. Тия дни ме напрегнала, само слушайте Димов. Тия дни ме напрегнала, за това може сколко да я няма. Каква ти е логиката, бе, човече? Да, бе, се ексива проблемите в главата. Това е голямата картина. Това колко е свестен. Колко сега на мен ми е важно по принцип. Колко са свестни това, майните. И това е така, брат. Да. Тия най-свестните бати са най-опасни понякога. Тихите води са най-ку... Да. Една съм се начинал, бе. Стига, бе, човек, защо? Да кажем, че... Който е монтажиста, трябва да бъде уволнен, който го е сложил това нещо. Защо го слагат? Защо това така пусти в предаването? Не се търся. Да, ти казват днес. Хубаво, че я правиш още нещо, защото ще бъде много лошо. Много ти е готин тато седи отзад. А ти слушай, бе. Чакай малко да те питам. Ти откъде знаеш, бе? Не знам. Що те е получила? Те се знаят. Какво да ли знам? Ами, що ми викаш, ти нямаш, що не се дигаш ръката? Опа! Има схема да знаеш. Тя е жена. Преди ти да я познаваш, тя вече те познава. А ти си мислиш, че тя не те познава. Мисля, че ако създавам коалиция, би могло да бъде с Димов, което ти изненадва дори мен. Аз бях супер скептична към него. Попиташ, бе. Защо пък с него? Ти нали? Някой нема кефит, къде те, обаче искам с него коалиция. Майче... Нямаше ли ти направо си ми кажеш, що не си дигам ръката? Тя те е проучила. Но има следеж. Следеж, да, ти ли си ухото вкъщи? Ма не бе, вижте, тя е знаела и за тортата. Навързват се нещата, леко. Някакво ухой да знаеш. Да. Вероятно ще има някои, които си мислят, че по-трудно се доверявам. Но да. Чакай малко, бе, няма ли... И тук ли ще има енигма в Мистер Кей? Защото това е от Big Brother. Обаче тук, да не е пак тя. Тук ние казаха, за никаква енигма за сега. Това е самата истина. Памката го измъти. Абе, пацо, успокой. Абе, пацка, щом се зами, брат, да не свърши работа, бе.
Няма фалшив. Пак фалшив сигнал, а? Ти отдолу на всичко си. Чухме го, да. Напълно, утре напомнете ме да питаме, като дойдат водещи. Дали има за отпушване? Дали да влизаме сами, че като сме двама човека, че да сме с микрофон, защото може да си кажем нещо. Обаче като влизаме сами, да не слушат историите, да си оставим микрофона. Ти трябва да го оставиш така, че мога. Как здравя, Дайте не го остави от с микрофона. Не мога. Той е лидера на групата. Доста от хората доста активно говорят. И той, разбира се, все пак като доста опитен, нали, в такива предавания. Има някакво мнение по въпроса. Аз просто чувам, как като опитен при такива предавания, просто ще стави микрофона при него или по-скоро в Big Brother би бил по този начин. Че не помня. Според мен наистина не може да се каже, че той е лидер на групата. Как беше като пак на Big Brother? Защото ти искаш да бъдеш лидер на групата. Ние там, ние бяхме с... В първия път бяхме с двойни легла. И всеки с който с който усети. Ама той беше причестицата. Слушай, Пешо беше мъж и ти го натискаш. Той имаше мисля да се представя за жена. Той е женствен тембър, такъв изнежен. И ти го обърка ли? Не, той ме заблуди. Аз кога го объркам? С нещо да те е страх и той тогава обаче и сега още повече, а да е страх дори да си дискотека, на ресторант по-става, ама на дискотека или пък някъде в интернет, където иде, да те е страх да се чудиш дали с тилмо човек говориш, дали е жена или мъж. Пат вече го е патил. Смятай как го и натиснал отдолу и усетил макарите. Излиза от ситуация. 100% и как да го усетиш? Чули, той ме заблудя, аз го объркам. Аз още бяха джимия момче, на 23 години бях. От Гълъбо ма карат в това голямо предаване. Още наивен, много още, да. Всяка една история започва от Гълъбово. Това аз никога не се срамувам от къде съм. Първо имах едно гадже, дето си мислих, че нали, съм много влюбен, много си харесвам на едно второ. И после, следващата ми връзка, вече която беше нали, почти 2 години, тогава осъзнах наистина какво нали, любов и нали, да обичаш наистина човек, не просто да си го мислиш. Ама извади тази клечка от устата, мама му значи направо ми става момче, такова с клечката, направо ти се разваля контура на устната. Папасата влезе се. Ти не искаш да пробваш контура на устата. Аз така не гледам, хубав си ми известни ми, който не си види статус. Майче Венета е фърлял око на близнака. Иска бум-бум, то ми отива магията на кино. Магията. Ми добре, сега всеки човек си има различни фетиши, нали? Искам да ми уважавате моето. Моите си фетиши искам да ми ги уважавате. Искаш да си... Ма това да гледаш някакво стато фетиш ли? Важното е прасковката. Или какво ти харесва? Да мириши. Има фетиш, свързан с устата на мъжете. Не, вече я бъздах, тя вика, искам шампан. Да сядаш на лицата, нали? Вика и Бардялника! Виж как се усмихна, бе. Димов и Кактуса изясняват ситуацията от по-рано и намират общ език, помирявайки се. Между другото, аз бях много скептична за теб. В смисъл, като видях, че влизаш... Начало първата реакция. Прави се на гангстер. Не, аз не съм правил на гангстер. Просто като тръгваш да ми се надъхваш и да ми говориш така, никога няма остане някой да ми говори по някакъв начин. Няма значение дали си предаване или където и да сме, разбираш. Но аз бях в шок, смисъл как може чак пък толкова да ескалират нещата. Беше забавна. Сега гледаш една мисъл, утре ще се на съботата. Ще превъртиш игра за така. Не го пак. Аз слушам мислен да. Слушай, добре, слушай сега. Няколко човека ми казаха, че мирише и нищо ни казах. Обаче ти, брат, не спираше, разбираш ли? И отделно твоите гаври не са. Да, защото имаш емисия. Димов. Тук нещо мирише или такова, да. Твоите са тварещи, брат. Разбираш? Ама ти наистина си се ядол. Да, това беше много Именно. Това беше много дразниш. Той се е много дразниш трол. Аз купях като... Устата ти мирише, чехлите по-добре не ги сваляй. И първо слушай, имаше едно... Защото той знае как да троли за ти. Абе, тук от климатика ли мирише? И после... И първо, има още едно, деца го запомнил. Не, имаше и още едно, брат. 4-5 пъти ми кара, разбираш? И аз първия път, той ми
ока. Аз почнах първи, аз Да, и само такова се изнервям, викам, замълчи се и сега ще мокнат. И само ти ни мокваш, брат, ще направо, викам, ти лут ли си, кой се чакам, бе? Да, първия ден ми се стори, нали, с много емоции, обрати. Като цяло много ме изгаврихте, наистина много ме изгаврихте. Аз на както съм му се изгаврих такова, ама и той не беше прав. В смисъл такъв, даже и да има мисия, той ми сипа такива, много ми сипа, разбираш, чак мъжега, много мъжега, че аз го обичам, както ще ви виждате. Преди къщата съм имал някакъв контакт с тях и се познавам, влязох, видях ги, мега много им се зарадвах, усмихнах се и изведнъж първи почна Пацо, миришиш, после както се миришиш и викам, бе, стига. И се засегна веднага. С тия работи, от... Приега много лично. И той маняка ни спира 1, 2, 3 пъти. Краката ти мирише, от устата ти мирише, тук нещо мирише и викам, маняк, я муква. И какво се очаква аз? В смисъл, представи си, аз не съм халка, брат. Не ме разбираш. Малко по-емоционално стабилен. Аз съм емоционално. Именно. Има логика в това нещо. Емоционално стабилен да бъдеш човек, който да не се досва от най-малкото нещо. Защото знам такива хора. И много е трудно да говориш с такива. Които кажеш нещо, нали, кажеш нещо, а въпреки те да ти си такъв, ти много разбираш, ти не разбираш нищо, ти си олекофрен, ти си такова. Чакай малко, брат, спокой са. Обяснявам те как стоят нещата, ако не ги приемаш, просто кажи не ги приемам. Не да почнеш да дигаш, да се гневиш, да кажеш, че много разбираш така нататък. Мисъл, Дилов е същия начин. Тонално стабилен, ма няма как да ми говори така. Това ли са глупости, бе? Ама не беше. Така ли се правиш в реалния живот? Много ясно. Именно, точно, това звало казвам и аз по същия начин, защото познавам по същия начин като него хора, от които много трудно се говори по този начин с хората. Смяташ ли, че ти в реалния живот той ще ми окай? Виж, той в момента живява, филмира, мисля, Ай, казвам, че го сега. Не знам. Много ясно ти казвам, че не. Аз първо не знаех. И не, и виж, ние мой да се фърляме Гаври, обаче той ни го казваше такова на смях. Виж, сега ми вика... То беше за мисията. Да, сега ми вика седни ми на кура и аз както си се смеем. Да, ма ти, защото знаеш вече, че е наебавка, а тогава го прие лично. Това е проблема. И вече знаеш, че е била мисия. Разбираш ли? Обаче тогава ме окажеш мега сериозно и всички мълчат такова и свикаме. То, тук за... Или за подхилват другите нещо, че... Да, и разбираш ли? Мистер Кеш, тъй като явно цигарите няма да не стигне, както си го предвиждахме, бих искал да поръчам една кутийка цигари. И аз искам от моите цигари, защото тръгнах да повръщам от дебелите. Явно молбата на Богдан не впечатли особено Марешка и рождениците не са удостоени с присъствието й. Изкарах си добре, малко ме заболя главата, пих хапче за глава. Хората са много готини, но много енергии, навсякъде се пръска. Да, те говорят за всяки шитни, за всяки неща, които не иска да се чува и тя вместо да си каже, ами не говори това нещо, говори за нещо друго, просто отделя на едно място и си прави това, което тя иска, това, което я разбирам. Това означава да си. Ако не искаш това, което те правят, отиваш, отделя се и правиш също това, което ти искаш на теб да ти е кеф. Така че напълно не разбирам. Различни теми, иначе хората... За някой може би е аутсайдер, интроверт, не е човек, не живее изобщо, обаче за други хора може да бъде супер пекан човек. За сега много за кефа на нея. Това е интересно. Маришка, по принцип, почнаха така отначало да закачвам, да се шегувам с няколко пъти за хапък. Тя отвърна така. После видях, че много така се смееше и се забавляваше някакви мои шеги има етапи, които пускат. Тя иска време на време, не е постоянно да бъде. Не искам да се опознавам с нея, нямам чак такова желание. След дългия ден, участниците извършват вечерната си рутина, като ползват средствата за орална хигиена, специално предоставени им от марката ТП. Спонсора ми е оставил подаръци сега от ТП. Какво е това? Имам си нова четка за зъби. Конци. Между другото, това трябва да се го използвате вместо клечки за зъби. И тези също. Това е много добро и е много по-добро от клечка за зъби. Защото не сме виждали такива работи. Защо вече, бе? Това е много яко, бе. Това се го мъжиш между зъбите ли? Да. Изпълням просто конец за зъби. Защо да използвам това нещо? Може би е правилно, не знам, не гледам, после не го използвам. Окей. И това също, и виж колко са много, мога да ви споделя малко, ако сте послушни. Аз не разбирам от тия работи. Спонсора ще го попитам. Интердентални. Използвам ги, обаче ще попитам за какво се използват. Четки. Не съм го чула никога, живота си учила. Тебе. И аз не съм. Това е много. Да. Тук нещо липсва, някой откраднал ли е нещо? Ти свил ли си нещо? Свил ли си, признай се? Само за мен си. Отивам да си мия зъбките. Айде!
Мерси, мистер Кеш. Лека нощ. Водата е супер, настроението е топ. Вече много ми се спи. Напи ли само? 50 на 50. Винаги мога още да се напия. Ами той малко се напи. Димов ли бе? Димов къде я каза хили, той само се така. Той се напи. Ние жените носим. Иван Цанов спи дълбоко след стабилната почерпка, докато останалите нямат намерение да лягат скоро. Кой си легна вече, бе? Това Ванката ли? Нямам точно конкретна причина, заради която не харесвам Иван Цанов. По-скоро имам някакво странно усещане за него, за някакъв образ, който крие, че някак се опитва така да се направи на малко по-интересен и готин, отколкото е. Може би. Но много зависи. Има два варианта. Или просто прави някой, нали, се прави на интерес, да може да бъде по-готин и в същия момент е супер скучен, нали, извън камерата, той е зад кадър. Другия вариант е да просто е такъв образ, защото не го знам лично. Но другия вариант е просто да бъде същия олигофрен и наистина, просто тук като е в шоу да го преекспонира малко повече. Да преиграва. Че самото момче се държи много добре. Да заблъскаме да вземем. Харесват ли ви моите покои? Да. Искаш гости? Ами... Смисъл не мене. Искаш ли да се покоим? И така Венета се настанява в покоите си, а поръчката на душ не закъснява. Сега искам да имам един хубав топъл душ и едно хубаво сувиньон бланче за мен. 1 литър. Айде, 1 литър, 750. Преди да си легна. Говори мистер Кеш. Моля всички участници да се концентрират върху фронталния екран в хола, тъй като ще прожектираме наградата. Така вървиме с парите, че вече изобщо не мисля за тях. Относно парите, само първия ден е. Поне 10 сме надолу. Вече сме със сигурност под 40 и съм убеден, че е сега малко така комар. 37,500, примерно. Аз не съм влязал за паричния баланс, горе-долу съм си направил сметка, че сме около 35 000 в момента, но той не ме върка, защото се надявам да имам мисии за дигане на баланса, пък и не мисля, че ще има много големи харчове за напред. Смятам, че похарчихме страшно много бюджет. До 4 дена няма да има нищо останало, го караме така. Но в крайна сметка веднъж се живее. Ама хищ не си правим сметката в това предаване. Мисля, че харчим доста безразборно. Паричките най-много венета. Не знам, не мога да ви кажа, наистина. Наистина не знам. Ама дано да са добре паричките. Ако не са, ние ще ги дигнем. Ще изгоним пиявите си, дето драпат от бюджета и ще бъде само. Венета. 12 са 8 и 4. Само за багажите. От първия ден сме... От преди това имаме 48 и нещо, значи са към 40. 40 и... Айде, леле. Добре, лека заминават. Как добре за един ден? Ние основното го направихме. Като сметни... Това е за един ден. Ти сметни, че ние сме си взели багажите всички по 8,5 само багажа от... Да. Дали... 9 го слушай. Айде, отче, пай тази група, значи да е 5-2000 лева. Едно и две. Не, от Пълно пердех, ще не интересува на другите мнението. Пазари, харчи, изобщо не са съобразени. Да. Само те ма дразни, значи всички са еляк. Ние много благодариме мистер Кеш, обаче искаме да попитаме дали имаме право заради рождениците поне още една бутилка водка, така да се повеселиме малко, защото наистина на някои хора не им се спи и сме превъзбудени. Това би било добре така, нали, да се запомни. Все пак 26 години не са малко и така да се почерпиме за техно здраве и за ваше здраве. Мистер Кеш ще се погрижи да получите поне още една бутилка водка. Супер! Няма да се... Значи Димов и Венета са като малки деца. Отивам. Мистер Кеш, последно извиняйте, повече няма да ви... ще може да се изкъпа прасковката. Тя за това първо водката и сега вече готова за прасковката. Превъзбудих се нещо. Нещо ми стана хубавичко. Ето го и моето бебче.
Те тук се събличат някакви хора, някакви водки, игри. Телевизор ли ме плашиш? Тази взима нещо много тежко. На вас не ви ли беше? Не, ма. Айде, давай, на никога не съм да играл. Аре, почва малко. Съжалявам, патента, че така се разхождам. Няма лошо, махни кръпата първо път, тогава се извини. Слушай, разкопчава. Пухна един вятър. Ще обещавам ми, братка. Бата, тя е... Добре, какво ще играе? Верно ли бе? За какво? Би щупил. От базици. Защото... Аз помисля, че от секс. Друго. Аз това помислих, затова Само за ташак. Виж сега, много е важен. Не е много мой тип, така да го газа. И мен газа ми е много. Там не го видях, така че газа. Кога ти нямаше възможност, тя беше с рокля. Ето от тази рокля не си личи. То не се виждаше. Ужасни сте. Само братята на Иска. Излезе момент. Само братята. Жената и се почна. Повечето участници решават да се опознаят още по-добре с няколко игри, а водката намалява с бързи темпове. Добре, слушай. Е така за топката. Това няма да се брои за спане. Някой да влезе в стаята на Венета и си легне на леглото, брат, тя да влезе така по кърпа, брат, да изненада. Да. О, това ще е правилно. Това ще е бат топката. Не, аз няма да ходя със сигурност, защото не ми се занимава. Ама никак ли някой на леглото може да направи проблем, няма право да легнем на леглото. Нямаш право да спиш. Да, пак да лягаме. Добре, мистер Кеш, моля да си направим малък ташак с Венета и някой да чака в леглото и тя като влезе по кърпа, е така за топката. Не, аз нямам боксерки, напред ще се вличаш. Сашо. Направо ли? Аз. Направо ти Или двама да чакат брат, тя ще хареса. Не, аз мисля, че се Само мистер Кеш подкрепя идеята на близнаците. Ай. Той аз ще подкрепя. Които имат плочки да ходят, аз нямам. Те са къпи, да. Идеята на близнаците. Тоест близнаците. Ви се прави. Да влезе ли да се скрие? Да влезе един. Добре, слушайте, дайте най-честно. Не, бе, що се скриеме на леглото, така като влезе, брат, сеш се. Да се изненада, вижте, искам да бъдете виж един на едната страна. Ама не, на другата. Не, бе, Сашо да ходя, аз нямам плочки, той не да се обличам, не, бе. Събличам съм, повете ли зависа вътре в леглото. Зависа. Тя обича плочки. През глава. Те го чакам, бе. Какво става? Скъпали Слушай. Малко идвам. Ле, този клас съм лечи, бе. Айде. Замина. Точно се опитва. Какво става? Не ти ли хареса изненадата за рождение му дете? Какво става, бе? Шегувам се, бе. Знаеш как се беше опънал наша? Той се съблякал. Съблякал ли се? Да, бе, и ти се беше опънал направо да легло. Той точно скочи. Тя да го видите, го се събрали. Така ми се става. Абе, ти не се прави, вече знам, че си само на думи. Айде, оправи се, идвай. С коя от жените тук би спал? Би спала. Колко? Би спал. Всички. Кой би спал? С никой. Аре, бе, не се прави така, бе. Дали е паца? Какво да казвам? Да не кажеш само с Иван. След вас никой, с някой. Аз не разбрах Пенята и сапунисъл. какво тя казва, че ти си не си подича. Той е честен и откровен, както винаги. Аз се замисля с твой тука. Даже съм се Даже ти, що не фанеш някаква адвокатка да станеш някъде? Може би с момичето до Пацо, че ни забрах името. Момичето до Пацо, тя май беше някаква манекенка. Не манекенка, по-скоро такова спортистка. Или гимнастичка беше. Мисля, няма значение. Нямам толкова гъл, иначе знаеш ли колко иска. Ето това момиче, което е зад мене. Чакай. Ето това момиче. Също. Това са вече, които ме кефат като външни. Значи, сега за характер не ги знам. Ми няма колко простичка съм селянка. Другите са ми какакички, много ми е... Не, пак сега зависи, но... Ще има някакви хора граждани, аз съм си селянка, аз не си проблем. Избира ли си? Казвам истина. Казвам. Тя много хубав въпрос започна. Би ли спала с някой от тук? Не. Ма той... И като трябва. Сега жите, след ще кажат не. То е ясно.
Не, аз трябваше да питам, чакай, аз трябваше да... Искаш да кажеш, че сме грозни? Не, казвам, че в къщата няма да правя секс. Не, казах, да ще правиш секса, дали би спала с някой тук. Няма разлика. Кажи, че искаш. Аз се чувствам, че в момента като каза, нали, че не би спала с никой, точно тя сигурно ще бъде една от първите, които ще спи с някой. Това означава по-скоро да. Ами, не. На този етап, още е ранен В етап. момента не. До четвъртия ден може да се проведат нещата. Не, много се забавих, това беше толкова откровено, да. Да, направо да. Не. Добре, я някой да завърти, който е по-близо, просто да не се изправяме също. Това беше не добър ден, иначе. Опа, Марешка. Пак ли сме ние двете? Пак Крис. Ама този път обратно. Не, този път е Винета, защото ти отиде. Да, Винета с Марешка. Давай, Ти на нея правиш 6 сцени през заказ. Кой? На Винета. Виж полицайката как се отива. Защо мръсно ходил? Да, сти, само и ти погледай. Също и тази, не знам как се каже, тя също ми даде на човек, който ще приспи с първия възможен човек, който се отпусна с него в предаването. Така че това са две. За Марешка не съм сигурен. Тя е много някаква такава по-затворен човек, ама за тази жена и за онои момиче 100%. Всеки предател. Просто на такива идеи. Ама чай, как съм предател? Как преценя? Винета може би и тя. Скандалното, което си правила спрямо половия живот. Какво да предстоят много интересни неща, наркотици, половия живот. Не съм правила скандални неща. Ма чакай сега, слушай. Не, аз си вярвам. Слушай сега, чакай да те разправя. Чуй сега, за някои хора едно е скандално, за други не е. Слушай сега. Аз си вярвам. И бих искала пак да го правя, да, нали, да се влизам в роли. В филм това мога да го определя като скандал. Домашно порно ли? Например, да, свързано с роли. Например, да се напъхаш пръста в устата на мъжа е скандално. На крака. Например, няма влизам в подробности, но е супер готино, защото сме играли така доста секси роли, които са свързани от филми. Това мога да го определя. Но иначе съм си класическа блондинка. Не е нещо, кой знае какво. Скучна работа даже. Не, няма да играем. Към мене по средата не е. Да бъде с нея. Към мене е шито му е. Да, към тебе. Обаче по средата от двете, които Айде, давай нея този път. Ама тя ме е около, пак не ще. Не, ти топ път казал предизвикателство. Малко да разчупеш всеки си сцена с предизвикателство. Давай. Говори мистер Кеш, тъй като виждам, че се затрудняват на създаването на предизвикателство към Пацо. Предложението на мистер Кеш е Пацо да демонстрира стриптиз. Да! Опа, Пацо ще правим стриптиз, let's И аз даже може малко да му помогна. Ай, леле, каква си? Аз ще дигна рокната. Аз ще пробна. Нощица, бе. Това е... От панталон. Не си Така, да седите гушнати, ама такова хубаво гушнати. Трябва мента ми запали на края. Да се гушкаме. Да. вода. Ако няма нищо против. Трябва да седнем и да си... Ма направо гушнати. Аз са тук да се... Това е приятно, да се гушнат. Завръзва се първата любов в предаването. Аз ще си гушкам, вие не завиждайте. Какво ви казваме между преди малко, че тази със сигурност ще приспи с някой. И ако не е анонимоч отгоре или Венета, то ще би може би тази първата. Или една от другите момичета, които ще бъдат. Бацкате си на запука. Така хубаво гушите сме. Чао, за се седа. Добре, не чакаме танца. Да, утре. Да, не трябва. Айде. Аз съм голямо дърво в тази. Айде, Свали микрофона. Аре, да, сваля.
Больше ще бъде достойно. Не, това не го Чакай се. Паца внимай. Трябва да стигам кадъра. Да го бъде, към мене, брат. Ами ти нямаше гаш право. Да, се Лилия. Не мога Как каза началото, Мистер Кеш е едно много по-голямо ниво. За първи път в България. Радвам се, че са в първия сезон. Ще е много успешно и интересно предаване за зрителите и за участниците. Чувствам се много добре, чувствам се жив. Това адреналин го усетих след толкова години и сега ти първа колкото може. Ти предполагам, че за това влезе предаването, да може Павел следващия адреналин, който е бил преди време. Повече да издържа, да не е само така много малко. Искам да играя, искам да участвам, да има битки, игри, мисии и всичко. Пацо, аз съм думал двама братя, ти можеш ли да се похвали с такова нещо? Аз съм бил с трезначки, три бръзначки. Ама ти не си спал с тек. Бъркал съм в това. Къде е бъркал? Как ще бъдат по-дълги? В котицата съм бъркал на две. Да, лъжеш. Да бе, не се спарне много го с мен сериозно. Но ви, брат, на две ти бърка в котицата. Да, бе. Не бе, тя се редуваха, първо ната спа по-здравата, аз мисля, че един участник. Ама така е бърка, истинската. Да бе, просто се почва. Има ли го някъде в видео? Венци, яла малко. Къде? Ела. Стара да дойде, айде. Не гледайте така като... О, ще те Виж лиже. колко хубаво, харесва ли те? Леглото е, да. Да, харесва ли те как мирише? Да, Да ти ароматно. покажем сега банята. А ти си имаш собствена баня? Имам си всичко. Така харесва ли те? Да. Добре, иска само да ти го покажа. Кое е банята? Да, така спалня. Да, така да мога да не изкушиш да легне. Не съм така да ти го покажа на тебе. Благодаря ти. Да, за нищо. Много опасно. Да, заговорихме се за коалиция с близнаците, само че тях ги е страх. Защото си мислят, че вие сте забранили. Но аз ще ги убедя, че не сте забранили, ще направя коалиция. Не мисля, че могат да се оправдават с вас, защото не искат да влезнат в коалиция. Ще влезнат. Само да ви кажа, преди време вкъща инфлуенсърите Дидо беше правил коалиция, някакво го изядоха за това, че направи коалиция. Аз не ги разбрах, обаче се тая. Сега почнаха всички да правят коалиции заради това, което го видяха преди. Тоест, нали, това беше нещо като по-добрия вариант и да направи нещо по-различно. И веднага в момента всичко е нормално, обаче преди да като правиш коалиция, всичко беше как ти ще направиш коалиция, ти добре ли си? А в момента всички правят нормално, така че всичко от днеска за утре. Така. Започва да удариш, удари подарък. Аз ще кажи подаръка. Сега ти е подаръка вече. Аз ще кажа какво ще кажа. Тя ми казва. Да. Казвай ли? Аз си казвам подаръка, тя Трябва ми кажеш никой нищо. Нещо ход, моля. Може да го правим. Ами... Какво да го правим, вика Елек. Добре. Така, Пате, вземи подаръка, ти си го отдръж в скута до края на врата. То сега... Тя си мърда. Чакай. Ай. Ами айде взимай. Ама не бе, това ще е направо долу е така. Аз не съм съгласна. Тя ако не е съгласна, малко много. Изкъсваме микрофона. Айде. Ето, нищо няма да се пипа. Внимай само с микрофона. Чакай, микрофона ми е добре, твоя как е? Габи, ходи при подаръка ти му плесни много тега. Ама чай, то път това... Не, ми казвам се го вече. Пусти му шамар, Плесни шамар, брат, ще ти изгърват на тебе шамар, брат, най-вероятно. Не може. Не, такова не е по-леко. Лекичко, бе. Спокойно. Разбрах. Едвам ще докосвам спокойно. Спокойно, няма да убия. Абе, ти не искаш да хапнеш едно барче, сега тук масаж на главата сваляш направо. Толкова стига ли или...
Не, още. Ти чули, бе? Пари имаш. Не иска пак тази много, дай така малко, така. Не иска, но същия момент. Я така отдолу малко така да ме бутиш. Лили, каква е тая? Сега на Ана ще направим. Аз съм от Тайланд. Една маслинка на... Тук маслинка, ужанка. Вида зърното, колкото да е запахнало. Така го правиш. Ти знаеш какво ми правиш? Ела да ти покажа. Добре, край, точно Ей, те ми правиш. Ей, те. Знаеш как се прави? Сега. Ей, тук, ей, те. Ей, те се прави. Ще вземат мъжа. Чакай, ти ще ми свалиш скал. То трябва така го нокаш и го правиш така. Така отива надолу. Гледай, защо майче не го да направя, не той ни. Накъде тръгваме? Сега се разпределяме кой къде ще спи. И много се надявам да няма много хъркащи, защото ще преврата. Малко след като светлините угаснаха, Пацо отново се осамотява с Венета, но този път разговорите са по-скоро коалиционни. Който ме е близък, няма как да не купа да се обърна срещу нея, макар че нали, присоли малко тя манжата и една котия, втора котия цигари, като влезна бутилка вино, нали, никой до сега не си го позволи. Това малко тя така е примадоната вкъщи. Просто е много голям. Нямаш ли право да лягаш? Не, мога да легна, няма право да спа. Няма да спиш, само ети да си приказваме. Остава сега. Кажи сега как изкара. Добре, всичко добре. Хората, всичките са добре. Не си се напрегнал нещо да кажеш. Не ме карайте тук да затворявам речи и се гледам в той промисъл. Какво да те карам? Попългам се. Ви тук ще ми обсъдим, че няма време. Ало. Да не повтарям. Аз ли да идвам? Да. Къде да идвам? Избери си чувал. Тук има рулетка. Кой ще играе? Хайде на рулетка. Аз ще дойда с моят чувал, ма къде ще настане там? Има място тук. Има място. Идвам. Нямаш търпение. Тук нещо ще мога да се разберат. Кой къде си малко зад дивара, ама. Тук не свети за референция. Къде трябва да се? Казвам, че има място. Между вас? Добре. Някой майче ги иска подзаивки, да. Не, много хубаво. Дали ще... Богдан решава да премести своя спален чувал до този на Анна. Аз си казах, ето, още първи от нея първи. Втори епизод се почва играчката. Обаче, нали, първи епизод не го помня, защото все пак там се опознаваха. От втори епизод почна, значи, Лили, какви са. Значи, аз няма да спра с никой. Спокойно. Знам ви аз. А учените някога харесвали така малко? Възможно и Пацо приспи с нея. С там с кабинета. Тая готина от игрите на волята, където е Гапито. Да, ама... Собиците. Да, не усещам аз. Не? Не усещам изобщо. Като аура, като човек или като... Нищо. И аз. Човек да предем нещо общо. Направо Грег да ми пред нея мога да си го кажем, че съм ти го казал. Аз нищо лошо, хубаво нещо младо. Но просто не виждам себе си, не виждам да се свалям с нея да имам нещо. Аз не се виждам и не усещам, няма как. Виж, Габи, че я забравих. Значи ето виж как ми се майче малката? Не. Марешка тя няма малко, да. Девече са тя. Малин са Марешката, колко ми става гадно. Марешка не е лоша, просто е голяма. Нещо се отхвърля. Чете само книга, не искам с никой да говори такова. Тя си е такъв човек, тя е малко по... Те пича, така я виждам. По-така страни не допуска хора до себе си. Не иска. Може би си имала така страдания и сега я страна да допуска хора до себе си, което според мен е грешно, защото човек с човек се догажда такива думата. Да не знам, такова мисля. Богдан и Анна проявяват открит интерес един към друг и дори заспиват прегърнати. Всички освен Венета вече спят, а нейната съвест очевидно е будна. Мистър Кеш обаче остава безмолвен.
Мистер Кеш, може ли да дам от моите възглавници, поне на моите хора, имам 4 възглавници в излишък да им дам, моля те. Тя засети. Майко, аз чакай му поемам, че това е възможно да направи Венета. Я ми вик някой да им дам поне по едни възглавници. Лошо ми е, така се притеснявам за моите хора. Може ли? Ако не, знам как кажеш. Добре, хайде лека нож. Е, тук на. Знам тая като преди това с легото не се чувства някакво много нагло по този начин. Някакво всички са на земята, ти спиш на легло. Аз самия ще ми бъде много неудобно по този начин. Сигурно, че се чувствам като егоист. За мен тя е егоист. Ти гадното спах, честно ти казвам, къде е камерата и там не се вижда сигурно май. Оф, да, това тези неща ги знам спокойно, Венетки. Значи първо вземаш някакво това като хората, като някакво взели са 5000 или 5 милиона. Оф, ама аз толкова сме гадно в момента, че ги имам 10 милиона. Какво ще ги правя? Виж, че ти вярваме. Але, много стана гадно. Много стана гадно това леко. Какво ще правя сега? Леле, майко. Колко я мазна. Ох, много ми стана гадно. Като сега, защото тогава в момента не изпиш на земята. Ходи да спиш на земята сега. Ама няма да го направиш. Сложих си тук едни пачове за очите, направо ще мога да заспим от напрежение. Ай, ти сбегала. Те са хора по тия спални чувара, направо не знам. Те зависа. Ужас. Сега отивам и направо ги взривявам. Ти даже виж пък ме забележа. 35 години, за кой ми е билет? Аз харесвам млади момичета. Какво бело е, хора? И бавате ли са? Някой пат 100% или габито? Ще им пускат да следващия епизод. Ти пък, знаеш кой е гадно долу? Некой филм не може да ми пуснете, мистер Кеш? Тук да си гледам нещо. Като няма кафе, поне да гледам гала на кафе. Там го дръпнах за една секунда и веднага се почна. Ти не го говориш нормално с мене, бе. Ти си ще ми дигаш том веднага, бе, бата. Ана, тук бил съм я свалял, че съм ми фанал да е лепа очила. Пуска някакви тъпи коментари, тройка с близнаци, мнойка с близнаци. Айде! Ама там май се форми някакъв любовен триъгълник. По принцип, ако взимам аз решението, ще е най-добре. Със сигурност ще съм първата. Аз сигурен, че ти ако ще говори на това, на цялата групичка, ще вземеш много добре решения. Познаваме да тебе спокойно. Мистер Кеш призовава Пацо да събере целия си багаж. Следва директна елиминация поради нарушаване на правилата на къщата. Нещо не му вярвам, нещо не вярвам. Епизодът, скъпи приятели, се излъчва със съдействието на... Окей, добре, значи никъде не видяхме за това е хубаво. Мистер Кеш не ходи пеш, мистер Кеш не ходи пеш. Ето ги Мистер Кеш е супер готин, мистер Кеш е мега. Между другото, песента е много яка. Така както да е, се чуем до утре. Let's go!